Един кът се напил в една кръчма, един кът се напил и вика: "Не, тая стара маса, тука тая пуста крача, седяхме ние с Остай! Пак е размислено тука! Чакай! Мене! Чакай да видим какво Ох, мака! Ма той е бил мъртво пиян. Идва един вика: "Какво правиш, бе?" "Нищо, пиян ли си?" "Не, съм пиян. Така ти се струва." "Как така ми се струва?" Аз сега ще се струва. Оттам вече аз отгаеш. Как така, бе? Аз съм виж на какво приличаш. Слушай, да се размънаме от нощия, защото те потече стай тук. Аз сме тебе. Значи, да си ме лъжето, аз съм най-големия. Искам хората да ме гледа прозореца тук. Разбрава ходега. Виж така се натряскал. Беха тука. Еха тука си си искам и тука разръсуваш. Тука накара. Камера мамара долу. И нататък. На те, господинче, на те кръчма се остава бездодиле. Късетягата. Ма чакай, бе, ти. Няма го значения. Баба Гота, чакам. Ти ще виж, аз съм дошъл, аз си плащам алхозовете. Разбиш ли? Разбиш, ако ти кажа, така мамка мъжа. Значи аз съм най-големият. Разбе хората, гет ме от друга. Защо го? И сега така. И